дъщеря ми, която е на 22 години, работи като екскурзовод с английски език. Основно тук е с Пловдив, тя не обича да пътува навън, има си достатъчно работа тук. Когато посреща американци, вече тя по какъв начин им говори? След като 2-3 пъти я питат кой той е Марк Аврели, говорите за това, че по времето на Марк Аврели на Пловдив е един от най-добре развитите градове, и тя почва да обяснява, те гледат умно, и в един момент тя се сеща и казва, бе, Марк Аврели е бащата на този, дето се би с Ръсел Кроу. Нали се сещате, че по този начин казано вече американският турист вече знае за кого става дума. И тя от тогава казва, да, Пловдив най-голям разцвет има при бащата на император Комод, той дето съби с Ръсел Кроу, нали? Защото ако каже само император Комод, няма да разберат за кого става дума.